Българинът Красимир Бениамин и неговият екип създадоха млечен шоколад, в съставките на който не присъства никакъв животински продукт. Шоколадът е био и веган. Вижте повече. Всичко, което научихме последните 5-6 години, влезна в този шоколад, защото аз исках да създам полезна или по-полезна алтернатива на масовите млечни шоколади. Тоест да имаш този млечен вкус, да имаш това топене в устата, да бъде по-мек, нали, не чак толкова силно удръж на какао, но да няма вътре това мляко на прах, което не е най-полезното нещо. В смисъл, това не е, да кажем, мляко от родопите, някоя баба и дядо си гледат кравичката там и сушат млякото. Не, не, това е индустриален продукт. А ние на тези масови индустриални продукти искаме да създадем по-полезни алтернативи. Като заместител на млякото ние използваме кокос, буквално цели кокосови орехи. Кокосов крем или кокосово мляко. Това наистина целият бялата част на кокосови орех се суши и това нещо ние го влагаме в нашите шоколади. Така че наистина да имаш този млечен вкус и това топене в устата, което имаш по млечните шоколади.